Здравейте! Имам удоволствието да ви представя един от модулите на GC Cloud с платформата на Global Consulting за управление на бизнеса от облака. Този модул се нарича задачи или дългото му наименование е Project Management Battlefield, но за кратко го наричаме Tasks. Този модул позволява на екипите и отделите в дадена организация, които са клиенти на платформата GC Clouds, да дефинират проекти, да разпределят задачи по тези проекти, независимо дали става въпрос за един или повече отдели, и да се правят отчети за свършената работа и да се дефинират подробни или обобщени справки, така че да може да се направи анализ колко работа е свършена, от кого, колко часа и така нататък. Сега ще ви представя работата с системата, едно кратко резюме. Тя има два погледа. Първият поглед е от гледна точка на ръководителите на отдели или екипи, зависи как е структурата на вашата организация. Тези ръководители на отдели, да ги наречем така, тяхната задача и функция е, разбира се, да следят извършването на зададената работа, но първата им задача всъщност е да задават задачи на служителите от съответния отдел. Като първата стъпка от тази задача е да дефинират така наречените проекти. Това става от менюто задачи, кликваме върху проекти, където бутончето за създаване на нов проект ни показва една форма, която ни дава възможност да въведем името на проекта, за кой отдел става въпрос. Когато дадения администратор, например, е ръководител на един отдел, той вижда само собствения си отдел, дефинира се приоритета на проекта и типът на този проект. Може да се каже дали е активен или не. Дава се кратко описание на проекта, което се появява при всички задачи от този проект и, разбира се, детайлно описание, което може да се задават съответните по-подробни информации, като докъде е стигнал проекта, на коя фаза е, какво е говорено по него и така нататък. Има други допълнителни тапчета тук, планирани задачи и служители, които участват в проекта. Планираните задачи се записват в едно поле, те са общи и след това се разпределят по екипа. Това поле е текстове и може да и зависи от седмицата, в която се планира работата по този проект. Служители пък, тук са показани и изредени всички служители от организацията, и отдела, който ръководи съответния ръководител, като за конкретния проект ръководителят може да пренасочи и да каже кои служители ще участват в този проект. Така че първата задача на ръководителя на отдела е да създаде проектите и тези проекти се появяват в списъците с задачи на съответните служители. Така че до тук беше основната задача на ръководителя на проекта да дефинира задачите, след това ще ги следи и да преминем към погледа на един служител, който кликва върху линка задачи и вече пред себе си вижда собствените си задачи за конкретната седмица, разписани по проекти. Това, например, което виждате е заглавието на проекта, краткото описание на проекта и задачите, които са дефинирани по този проект. Като тези задачи могат да бъдат дефинирани както от ръководителя на проекта, ако е необходимо, но могат да бъдат, и това е по-честия случай, дефинирани от самия служител, като той има конкретна зададена голяма задача, например конкретния проект, и дефинира задачите, които ще извърши по този проект, за да го завърши и да постигне целта, която е поставена. И дефинирайки тези задачи, той може да отчете след това колко време е работил по съответната задача, което става последния начин. Имаме даден проект, кликваме върху бутона нова задача и въвеждаме заглавието на задачата и евентуално някакво пояснение към това какво трябва да бъде извършено и какво е свършено по нея. Виждаме, че това е проекта и тъй като за момента задаваме първоначално задачата, ние не показваме никакво време за работа по нея. Кликваме на бутона запази и ето задачата се е появила тук. След това служителят, като завърши определената задача, или ако все още не е завършил, но е работил по нея, кликва върху бутона за редактиране и въвежда, например, 4 часа работа и я запазва. Задачата е записана и е отчетено колко време е работено по нея. Но се вижда, че статусът е в обработка. След това, когато задачата вече е завършена, служителят може или да отвори чрез екран за редактиране,
и да промени статуса на приключен, или просто да кликне върху бутона за приключване, с който задачата е приключена. А също и ако е грешна или не на подходящо място сложена, тя може да бъде, разбира се, изтрита. Като цяло това е основната функция на служителите при отчетността на задачите. До тук разгледахме първо функцията на ръководителя на проекта по задаването на проекти и глобални задачи. Второ, функцията на служителя, който работи по задачите и въвежда това, което възнамерява да работи и отчита колко време е работил по съответната задача, което е много важно за целите на справките, които ще видим след малко. Така че това са двете основни дейности, които се провеждат от ръководителите на отделите и от служителите в тези отдели или пък членовете на екипите, в зависимост от структурата на вашата организация. Като, както виждате, тази дейност или тези две дейности отнемат много малко време. Записват се в база данни, напълно достъпни са след това за удобни и доста информативни справки, което ще видим сега. Тези справки са достъпни основно за ръководителите на отдели и за ръководителите на организацията, като имаме за момента три основни справки. Първото е наречената обобщена справка за седмица. При нея избираме седмица и избираме отдел. Натискаме генерирай справката. И това, което виждаме на екрана е една таблица, в която отгоре като хоризонтални колони са посочени, като колони са дадени проектите, по които е работил съответния отдел, а отляво като списък, като редове на таблица са посочени служителите или членовете на екипа, които са работили по съответните проекти. И там, където е работено от даден служител по даден проект, се вижда колко часа работа са отчетени от съответния служител. Като имаме, разбира се, общо сумиране, часове работа по проекти и часове работа по служители за конкретния период. Така че това е една така на високо ниво обобщена справка по проекти и служители и времето, което е вложено в работата. И имаме също така детална справка за седмицата. Тази детална справка позволява да се избере отдел, дори може да се избере служител, например, и да се генерира. Вижда се, че има иерархия при представянето в тази таблица. Дава се служителят, колко часа е работил общо със седмицата, по кои проекти е работил, какви задачи е извършил и за кой проект колко време е отделил и за всяка задача колко време е отделено. Така че има пълна справка за натоварването на дадения служител през съответния период. Като както предишната, така и тази справка могат да бъдат експортирани в Excel, в PDF или в Word, така че да бъдат удобни за по-нататъчна обработка. И последната справка, която ще разгледаме, това е седмичната справка по проекти. Тя позволява да се види една по-голяма картина на нещата. Избира се отдел, например проект, и се генерира справката, като ние виждаме едно на така доста високо ниво, само като глобална справка, името на проекта, колко време е работено и описанието, тук в момента не е въведено, детайлно или седмични бележки по конкретния проект. Така че този набор от справки и функционалности практически покрива всички основни функции, които позволяват ефективно да се управляват екипи или отдели, работейки по доста сложни проекти, състоящи се от отделни етапи, отделни задачи и в които са включени голям брой хора. Това беше един кратък преглед на модулът задачи към системата GC Clouds. Той е третият за момента, като в момента работим по следващите модули. Ако имате въпроси по неговото използване или това как да се включите в системата, не се колебайте да се свържете с нас, използвайки данните за контакт от сайта на Global Consulting. Благодаря за вниманието.